bán em gà. Чакай. Мама, уже будет дом. Какво искаш, мам? Там мать купа. Какво искаш? Там мать купа. Не те разбирам. Какво искаш? А? Да. Да. Какво искаш, пиле? Да, да. Вики, обърни се, мам. Какво искаш да правиш? Виктория? Шика. Какво искаш да правиш, мам? Шика. Кучи, да? Ти да гъбали кона, бачи!